Сега ще пеем химна на джипитата. Живот за всички. Той вече има и филмиран вариант този химн. Румен Бахов го изгледа часове преди рок-баладата да се завърти в кабинетите на семейните доктори. Вижте. И наред, разбира се, рубриката на Румен Бахов «Пълен абсурд». Аз съм Румен Бахов. Вие гледате Пълен абсурд. Искам да ви кажа, че току-що влязох в фоето, което ще ме отведе към един докторски кабинет. Но от тук се чува музика. За нея вероятно ще стане дума малко по-късно. Здравейте! Доктор Съдъкова търся. Аз съм. Я да ви питам, уважаема доктор Съдъкова, тук има нещо много важно. Изследвания и консултации с специалист по нареждане на роднини и приятели, съседи, гледачки и интернет не се заплащат от здравната каса. Що за надпис? Ами да, защото много пациенти идват и точно по тази причина искат направление от нас, без да бъдат прегледани. Казаха ми, че вие сте автора на химна на джипитата. Да, така е. Искрени за тебе любовта. Толкова ли си нямате друга работа, та седнахте и напишехте химна на джипитата? Ами това възникна като идея за 10 годишната от създаването на нашето сдружение и аз реших да направя химн. Да напиша химн. Излязох на конкурс и моята песен спечели. Реших след това да направя и клип към този химн, за да може той да бъде цялостен. Моята песен е по-лесно запеваема, в стил рок-балада, може да се танцува на тая песен. Близка е до душата на всеки. След като всички си правят химни, защо и ние да нямаме, семейните лекари? Текста съм го писала аз. С дни съм стояла и съм мислила какви ще бъдат думите, кое ще бъде най-точно. А коя дума ще бъде най-точната и най-вярната, така че да обобщава цялата наша дейност като семейни лекари. Музиката небезизвестната Радост Попова, аранжимента го направи Димитър Ганев, а песента се изпълнява от певеца, актьор, режисьор, сценарист, хореограф и така нататък Атанас Атанасов Наско. Актьорите бяха мои пациенти, семейство пациенти, моята голяма дъщеря и колеги. Снимките се случиха тук в моя кабинет, в нашата болница и в дома на пациентите, които бяха снимани. И на още едно място. И на Перперикон. Да, на това уникално историческо място. Кадрите, най-вероятно всички ще видят, че са удивителни и уникални. Авторските права? Авторските права са мои и мога да кажа, че аз ги предоставям на всички, които искат да разпространяват и да слушат химна. Най-голямата ми мечта е наистина този клип, който създадох вече, да бъде приет от всички семейни лекари, да бъде харесан от всички хора, които го гледат и слушат. Хипократовата клетва, до край ще браним всеки миг в живот. Един с Хипократовата клетва, до край ще браним всеки миг живот.